С невероятно огнено шоу и невиждани танци върху люлеещи се пилони цветя завърши тазгодишното издание на фестивала на материалното и нематериално духовно наследство «Белите нощи на Разград». Културното събитие, организирано от Община Разград и Регионален исторически музей, съчетава изкуство и история. В музеите в града се представят различни видове изкуства. Във втората от «Белите нощи на Разград» интересните събития се случиха на Бритус. През цялата вечер стотици посетители имаха възможност да видят Кралевското златно съкровище. То е от фонда на Регионален исторически музей Търговище. Златните предмети са открити край търговишкото село Кралево, датирани са от 4-3 век преди новата ера, от времената на траките. Предполага се, че повечето от тях са елементи от конска сброя. Част от съкровището са и керамични съдове, както и бронзова брадва. Спектакълът сред римските колонии на древния римски град бе озаглавен Бритус «Полет над времето». Той започна с актуален и любим на младите хора изпълнител, а и не само на тях. Роби е автор на много от най-слушаните в момента български поп-песни. Голяма част от тях изпълнява заедно със своята група, други са неизвестни в изпълнение с група Молец или от дуетите на Роби с различни изпълнители. В Разград той беше заедно със своята група. В началото на концерта Роби остана впечатлен от обстановката, в която се проведе концертът, и поздрави организаторите за интересното събитие. Още след първите изпълнения обаче и публиката впечатли гласуващите изпълнители. Зрителите на Бритус пееха с Роби неговите песни. След първоначално предвидения финал прозвуча няколко пъти още и публиката чу още няколко от любимите си песни. След съвременната българска музика, импровизираната сцена на Вила Урбана беше завладяна от съвременното цирково изкуство. Ефектните въздушни и огнени акробатични изпълнения на артистите от Нов цирк оставиха публиката без дъх. Невероятните изпълнения следваха едно след друго, танц в огромно колело във въздуха, невероятен красив танц върху люлеещи се все по-силно и по-силно пилони цветя, жонглиране с огън, с разнообразни уреди, а накрая зрителите аплодираха всички тези изпълнения едновременно. Спектакълът на най-голямата компания за перформативни изкуства у нас, Нов цирк, беше специално адаптиран за уникалната атмосфера на Бритус и търсеният ефект беше наистина впечатляващ. Подобни спектакли са актуални през последните години и са част от откривания на мащабни световни европейски събития, като Световното първенство по футбол, Формула 1 спектакли, арт събития в Дубай и на други места.